Така, Борисов преди 2 часа е одобрил, забележете, частичния локдаун, който предложи здравния министър Веждичката. Така че от петък ще бъде затворено абсолютно всичко, та дори и зоомагазини, представете си. Сега призовавам хората на бизнеса, защото аз имам частен бизнес, призовавам ги не да се пазарат с престъпници, а да излязат ето тук да дойдат. Ето вижте къде сме. Виждате ли къде сме? Ето тук. Да ги локдауннем тези престъпници, хрантутници, които решават нашата съдба така с лека ръка, за цяла година без заплата. За цяла година без заплата. Ето така, както ще бъдат затворени сега много хора, които имат частен бизнес, много хора, които работят в този частен бизнес, а те са страшно много, защото сме в пазарна икономика. Така, скъпи съграждани, елате ето тук на жълтите плочки и просто да ги изметем, защото здравната система не е от сега продупчена. Те сега разбраха, че здравната система е под всякаква критика. И всичко, което ни казват, всичко, което правят, е против българската нация. Не ги слушайте, че искат да ви спасяват тези. Те ще ви заробят още повече. С кредити, с данъци, с съсипани бизнеси. Затова вместо да гледате във фейсбучето и там сте много силни зад профилите си, елате тук, толкова ли е трудно? 500 000 са видяли клипа. Тук вижте колко сме. Елате, толкова ли е трудно да отвоювате своята независимост, своята свобода? Толкова ли е трудно? Който... Искаше ми отпред. Имам предложение към Пинокио. Който иска затваряне на държавата, нека да се остави парите, които получава, да ги вземат тези хора, които не искат затваряне, за да се стоят в къщи. Хайде да видим тогава колко ще искате затваряне. 4 месеца гладни, без една стотинка. Чакам ви тук пред Министерския съвет. Елате, елате, елате бе хора, хора на бизнеса. Елате, защото ще виеме врат, казвам ви.